Здравейте, аз съм Александър Колт. Искам да ви предложа днес да разгледаме новото ASG CZ 7507 Duty. Както виждате, доста добро моделче. Метално е изцяло, с балончета с въздух. Има го два варианта. С болбек и без болбек. Сега ще разгледаме и двете. Нека да разгледаме първо не болбек варианта. Пълнителят събира 16 броя съчми. Теглото като цяло на оръжието е 815 грама. Доста тежко. Зареждането на бутилката не е по обичайния начин да се издърпва самата дръжка. Отзад е направен много хубаво капаче. Както виждате, бутилката вече е заредена. Бърз достъп. Предпазител. Предпа работещ. Доста добро оръжие като цяло. Отдолу съответно имате ливър база. Може да прикачвате аксесуари. Движещи се части, естествено. Както виждате, мерните приводи са добре обозначени в бяло. И двата са регулируеми, за да ви е по-удобно да си настроите оръжието сами. Грипа е много удобен. Както виждате, добре очертан. Няма проблеми с държането, дори да ви е под на ръката. Като цяло оръжието е много добро. Поредното чудо на ASG. Моделът CZ 7507 Duty има Single Action и Double Action. Оръжието не е произведено в Китай, както повечето от вас предполагат. Произведено е в Чешката република. Може да го проверите сами, което е едно от предимствата. Копието е пълно. Предпазителят е също много удобен. Оръжието с тегло от 815 грама в сравнение с други е доста добро. Обозначенията са точно като на бойното оръжие, серийния номер включително. Скоростта, която предполагам доста ви интересува, от 100 до 118 метра според зависимост дали моделът е с болбек или без болбек. Може да направим няколко пробни изстрела. Звукът е доста добър, точността е невероятна. Препоръчвам ви. Това беше не болбек модела. Сега ще ви представим и болбек модела. Както виждате, двата са напълно идентични. Скоростта, както ви казах, е от 100 до 118 метра. Няма особена разлика. Нека да изпробваме и болбек вариант. Зареждаме. Както виждате, наистина си заслужава.